Ето сега ще намериме Виляна и ще й дадеме... Къде е масала? Масала къде е? Къде е масала? Къде е масала? Ея! Сега търсиме през клиентите. Ето го, нищо не подозиращия масал. И сега очакваме. Гол съм. Готов съм за първия преглед. И аз. Екзам. Идвам гол. Ето сега. Така. Въртиш минети днеска! Че я си си всеси, бе! Ето и аз участвам в лита. Майната му да лези ли, виж ко си някаква. През кой иди да гледаш? Чува. Не. Аз съм Преглед, аз съм first. за преглед. Не, аз съм first. Абе, дай. Това клипче ли е? Хайде до... Аре, давай. Ай, доктор. Те не са настроени. Бе, каква настройка, бе? Ние не разбираме спокойно. Нищо не подозиращия масал получи слушалките. Да, вече ще има, как се вижда, стетоскоп парти. Докторско парти. Докторско парти е там вече. О, айде. Гумичката няма ли му Това е брутално, човек. Няма как да... Какво се чува, Наса? Пели! Буки бромчат, буки бромчат. Внимай да ни ги на такова ще. Не. $200. Като са 200. Дай на него. Дай. Чуй ми сърчицето, тук ли? Да, бекон с сирене, от тук го виждам. Какво съм ял? Ще трябва да въртиш минети сега. Това е много брутално, човек. Не. Айде, последна усмивка.